Първата копка на храм Стоян Богослов в квартал Левски Г е направена през вече далечната 1995 година, през ден 22 октомври. Тогавашния епископ Иларион, впоследствие приснопаметен вече Доростово Червенски митрополит, впоследствие той прави първата копка за нашия храм. Като идеята за него се ражда една година по-рано. Само една година. И до изпълнението на първата копка не е много време, слава Богу. В манастира, Кремиковския манастир на Свети Илия, неговия ден, се ражда идеята за храм, който нашия квартал Левски Г тогава все още е нямал. Понеже самият квартал не е на особено голяма възраст, той получава своето развитие през втората половина на миналия век в този си вид, който сега се вижда. И слава Богу, хората, имайки вече своите домове, са почувствали нуждата от дом на вярата. Така се прави. Всеки храм се прави поради духовната нужда на своите непосредствени енориаши. А не защото някой трябва да им го даде или някой трябва да им го направи. Самата духовна нужда от дом на вярата, от храм, където те да искат Божията помощ за всичко, е предизвикала този духовен импулс през 1994-1995 година и Светата митрополия откликнала с първата копка в лицето на преснопаметния епископ Иларион. И слава Богу, след не много години, на 25 януари 2009 година е осветен храма от тогавашния заполски епископ Йоан, сега варненски и великопреславски митрополит. Точно на деня на Свети Григорий Богослов, чийто ден съвсем скоро чествахме и с годишни на 12 години от освещаването на храма. Това са едни сравнително малки срокове за църква. Наистина импулсът е бил голям в едни много трудни години, както от материална гледна точка, така и от духовна. Всички помним, годините тогава са били изключително трудни. Самата държава е била в изключително голяма криза и по-трудно се отделя така за храм, но хората са успяли. Десетки са и хиляди, бих казал, дарителите, основно от непосредствената енория, но и от много по-далечни места, тъй като и храм на Светия Богослов има изключително рядко. Това е била идеята, да има храм, който не се среща често. Архитектурният проект е дело на архитект Юрий Георгиев, един утвърден през годините архитект. Това е неговия пореден от многото, включително църковни проекти. Той е проектирал и храма на посветен на Свети Климент Охридски в Люлин, който всички познаваме. А относно самия архитектурен вид, който виждаме сега, трябва да се каже, че той не е довършен. Идеята е била храма да започне да работи час по-скоро и тъй като не са стигали средствата за довършване, той не е останал осъществен. Дай Боже, и съм сигурен, с Божия помощ ние да го направиме. Предвижда се да има иконопис и съгласно каноните на Светата църква, с изрядни и богоносни образи, с които ние вярващите християни и служещите и всички вярващи да могат да възнасят по-лесно душите си и сърцата си нагоре, както ние ги призоваваме на Светата литургия. Причината за това, че липсва пълно изографисване на храма,
е, че не достигат средствата за това. Но преди да се пристъпи към тази важна и последна стъпка за боголепието на храма, трябва да се направи външна хидро- и топлоизолация, която е задължителна. Защото ако не се направи, отвънка придащата влага ще нарани и ще компрометира иконописта, която би се сложила преди да бъде извършена изолацията. Затова първо трябва да се направи тази изолация и дай Боже и такива са и нашите планове и конкретни вече проекти с хидроизолация отвън. Съвсем скоро сме пред смяна на дограма с подходящите параметри за храма, в което ще бъде интегриран граден витраж. Във всеки един прозорец виждаме как е направен висок и по-тесен, сякаш е мислен и проектиран точно за това да бъде място, където някой светец да намери своя образ и който, съзерцавайки го ние, вярващите, посредством светлината, която идва отвън, по-лесно да се отдаваме на молитва и на богомислие. Това е нещо, което вече предстои съвсем скоро. Аз съм свещенослужител в храм Стоян Богослов от 1 март 2019 година. Аз съм председател от 1 март отново 2020 година. Две години, близо три, е още моето служение в храма по решение на Светата Митрополия. Съм изпратен на служение тук. Аз съм свещеник една година преди това, от 2018 година, ръкоположен в храм като дякон Сто Преображение Христово в квартал Лозенец, а като свещеник отново там, една година по-късно, от белоградчишки епископ Поликарп. И праведни наш дет судия, и прощение прегрешени наших изпроси, в негда пети нам ангелско пение. И нине, и присно, и во веки веков, амин. Святи безсмертни, помилуй нас. Идеята за търсенето на Бога в първоначалните си стъпки не е свързана с идеята за свещенство. В никакъв случай. Понеже всички хора, които са вярващи, знаеме, не стават духовници и не е необходимо. Идеята за търсенето на Бога при мен специално дойде в малко по-късен етап от живота ми, някъде около 20-та ми годишнина. Добротворен въздух за изобилие на земните плодове и за мирни времена на Господа да се помоли. След като вече завърши гимназия, тогава по Божия промисъл и милост лично за мене, Бог ме срещна с преснопаметния Неврокопски митрополит, тогава вече Натанаил, който, тъй като аз бях с гимназиално образование, ме изпрати в Софийската семинария и съвсем правилно да получа необходимото духовно и църковно образование. Защото, и слава Богу, че е така, семинарията има далеч не само образователни функции. Те са първите стъпки на нашето въцърковление. След това, две години по-късно, записах и завърших Богословския факултет на Софийския университет. Но не веднага станах свещеник, защото вярвам и е така, и според светите канони. Човек трябва добре да изпита себе си. Добре да изпита себе си. И ако има дори най-малко съмнение, че не би могъл да поеме този кръст, защото това е едно кръстно служение. Кръстно. Не бива да дръзва, да пристъпва към това служение, което е огън. И никакъв случай не бива да си и помисля дори
че това е някаква професионална реализация, която той сам е решил, както правят всички останали хора съвсем нормално с другите светски професии. Свещеника не става сам свещеник. Той бива направен такъв от Светата църква. Църквата го облича. И да повторя думите на Христа отново към апостол Петър в последната глава на Евангелието от Йоан. Той му казва, когато беше млад, ти сам се препасваше и ходеше където си искаш. А когато остарееш, друг ще те препаше, ще простреш ръце и ще те поведат там, където не искаш. Същото важи и за всеки свещеник и свещенослужител, независимо от какъв чин е. Сам, когато сме млади, правим всичко сами, по наша воля. Когато пристъпим към свещено служение, някой преди това ни е избрал с по-силна воля от нашата. С това апостола казва, Христа на апостола, там където не искаш. Не защото не искаме, защото Божията воля, и дай Боже да е така, е по-силна. Тя, тази воля именно ни е избрала да станем свещеници. Свещеника не става сам свещеник. Затова и самия език, както употребяваме, станах свещеник, ми се струва от духовна гледна точка некоректно. Църквата ни прави свещеници, тя ни прави. Затова владиката ни облича пред всички, на амвона, пред всички, на най-високото място, по време на ръкоположението. Казва достоин. И другите трябва да кажат достоин. Три пъти. За всички одежди, които ни дава в съответния чин. За всяка една. Дори ни човек да каже недостоен, трябва да се спре процедурата. Ето прави ни цялото общество. Църквата ни прави. Бог ни прави. И хората ни делегират своето доверие и молитвена подкрепа. Свещеника не става сам свещеник. Простираме ръце, буквално. Тогава простираме ръце и ни водят двама други иереи. Когато ставаме дякони, ни водят дякони. Когато ставаме свещеници, ни водят свещеници. Простираме ръце. Колко буквално дори се е сбъднал от тези думи на Христа. Разбира се, той тогава казва, от каква смърт ще пострада Петър. Но в духовен смисъл, в мистичен, този текст е насочен към всички свещеници. Свещеника трябва в своето служение по-ясно да усеща пироните на Христа, защото неговото служение е кръстно служение, също като на Христос. До Бог трябва да усеща пироните на Христа. Не буквално. Ние не сме буквално разпънати на кръст, както има такава практика, дълбоко неправилна в други религиозни общности. Не бива да дръзваме дори, да си помисляме, че можем да се разпънем на кръст буквално. Защото неговия род никой не ще изповяда. Казва в Псалтира, родже его, кто изповест. Това е изключително и само дело на Христа. Но трябва да се разпънеме духовно. Буквално да се разпънеме духовно. И наистина болките са силни. Хората, които посещават храма, и слава Богу, че е така, са от всички прослойки на обществото. Всеки със своето образование, със своите нужди, със своето виждане за църквата. Те са различни.
Някои са от духовен характер. Дай Боже те да са повече. Наистина да търсят Царството Божие. Да са тези, които хопат, на които ще се отвори. Да са тези, които търсят и на които ще се даде. Да са тези, на които не като третия раб от притчата за талантите, на които е дадено и които няма да го използват. А именно първите двама добри и верни раби, на които малко беше дадено, но бяха над много. Но не винаги е така. Много често хората идват с чисто прагматични искания. Бих казал, утилитарни. Искания, които далеч не са на нивото на искането на Царството Божие. Но това нас по никакъв начин не бива да бъде повод да ги връщаме, още по-малко да ги осъждаме и да ги укоряваме за това. Всеки, именно в своя духовен уровен, в своето духовно ниво, в своето време, в неговия момент ще влезе в храма и Бог ще му се открие. Всеки в неговото време, в църквата, всичко става именно в това време. Знаеме, че още от античността църквата е възприела двете понятия за време. Общото – хронос и личното – кайрос. Много важно да се каже това. В църквата ние сме в кайрос винаги. Ако сме в хроноса, ще кажем, ние сме много въздигнати, ние сме по-близко до Бога, вие сте много назад във времето и ще ги осъдим. Трябва да излеземе от хроноса, от общото време, което осъжда, което изяжда своите чеда според древната митология. А кайроса е именно това време на спасение, момента на благоприятната Господня година, което Христос, първите ме думи в синагогата Капернаум, дойдох да проповядвам благоприятната Господня година. Година. Това е годината на църквата. Това е вечния еон, в който живееме. Обаче, хората, които идват, са в своя кайрос, а не в общия хронос. Тука категория от типа, къде си живял, какво си завършил, комунизма, дали си живял през него или не, с неговите, разбира се, атеистични отношения, не важат. Нека да не внасяме този светски хронологичен аргумент в църквата. Църквата е друго време, друг свят. Именно в своя кайрос. Светата литургия е в кайрос, а накрая свършва в еон. Това е гръцката дума за сега и винаги и вовеки веков. Амин. Ние сме във вечното време на Царството Божие, но всеки влиза в него, в своя кайрос, в своя уникален, неповторим и трудно съобщим на някой друг кайрос. Момент. Затова е казано, не съдете, защото не знаем какво има в човек, освен Божия дух, който живее в него. Същия дух, който живее в църквата. Той знае какво е в него. Ние свещениците, водени от този дух, стигаме, дай Боже, изминаваме целия път по подобие на Христа, до дъното на ада. Може би то е на дъното на ада, но и там трябва да отидем. Целия път, а не да викаме Той да дойде при нас. Ние, с двете си ръце, Христос като архипастир, затова и владиката благославя с двете ръце, като Него, защото Той спаси и Адам, и Ева. Ние, по Негов образ и на Негово място, защото сме поставени на място и по образ на Христа, което означава да повторим целия кръстен ход с кръста заедно, да изминеме целия път, ако трябва до преизподнята, за да намериме стотната овца. Този модел, към който сме стигнали, дай Боже, до един човек, до стотната овца, не може да бъде приложен към друга стотна овца. Тя е другата стотна овца, защото първата вече е минала към 99-те. Те са прибрани. Оставяме ги и отиваме отново за другата. Ние винаги отиваме за едната овца. Никога за повече от една. Защото
пътя е уникален. И когато решим да минем по широкия, по лесния път, където да стигнем 99 от се наведнъж, тогава се разминава посланието и става общо. Става сякаш по устав. Тогава превръщаме Библията, Евангелието в устав, а не в Слово Божие, което познава своите си и своите го познават. И което зове своите по име. В множеството няма име. Това е да поемеш кръста си. Това е да пасеш агънцата и овцете. Това е да пасеш. Трябва да го въплатим в себе си, а не да му подражаваме. Подражанието е думичка, която не описва, не стига до корена на служението. А и на всеки християнин, неговото служение на Бога. Служението е когато наистина, носейки раните на Христа, когато носейки кръста, когато стане така, че не аз, а Христос живее в нас, това е повече от подражание. В подражанието се запазва идеята за дистанция между подражавания и подражаващия. Ние го виждаме и някак си външно го имитираме. Когато няма как да видят през нас Христос, то тогава е суетно, тогава е подражателно, празно. Трябва Христос да е в нас. Защото ние първо трябва да изминеме целият този път, за който път на тях им разказваме. И това значи думите лекаро и цари се сам. И думичките за гредата и за сламката. Ние вече трябва да сме минали този път, да говорим от пълни сърца, да сме станали лози, които раждат грозди, и смокини, които раждат плодове, хубави, а не репей, защото репей не може да роди смокиня и тръни грозде. Няма как. Когато сме репей, а имитираме грозде, няма как да родиме. Трябва самите ние, мъченически. Всяко слово Божие слово е мъченическо. Знаеме думата еднаква със свидетелско. Гръцки оригинал. Всяко слово е свидетелско тире мъченическо. Не може без мъченическия подвиг да свидетелстваш за Бога. Това е забранено. Не може. Няма как да стане. Мъченически. Ако не поеме мъченическия кръст, не може. Изключително трудно е да се обясни и да се предаде на хората факта, че Голгота е ежедневно, би казал ежеминутно събитие за нас. Нашата Голгота. Изключително трудно е. То е трудно за самите нас. Но тя винаги трябва да е пред очите ни. Затова прочие носим и кръстове. Точно това означава и свещеническия кръст, който е видим, който ние носим публично. Дай Боже, за този кръст да стои истинския кръст Христов на Голгота, с което ние да покажем и Христовото дело и делото на всички мъченици и пътя, който води до рая, до Царството Божие, до Неговото иго, което е благо, и бремето му, което е леко. До Царството Божие не се влиза, освен чрез кръста. Няма друг път. Няма друг път. Thank you.